Благодаря, Тома Белев. Само да внеса малко яснота по отношение на терените от зелената система. Към настоящия момент, съгласно базата данни, която е на страницата на Столична община, става въпрос за 1541 имота и 2099 декара. Това са данни с ПУП, т.е. частни имоти в зелената система, които са устроени с ПУП, т.е. там, където се дължи отчуждаване. Иначе частни имоти в зелената система, които са без ПУП, те са огромна площ. Скоро ще имаме и тази информация. Защо не са милиарди? За последните 30 години са отчуждени 2 декара, отчуждени. Минаха през съдебен контрол и 23-та година приключиха. Сега са включени в програмата за следващата година за изграждане на парка в Лозенец при Комитета, където стойността след двуинстанционен съдебен контрол беше потвърдена на 100 000 лева на декар. Трябва да отчитаме, че става въпрос все пак за имот, в който е допустимо 2% застрояване, защото оценката зависи от застрояването. Голяма част от зона паркови градини, в нея не е допустимо никакво застрояване, там може би цената ще бъде по-ниска при извършването на съответната оценка. И става въпрос не просто за отчуждаване, защото това е насилственото, а да се използва системата на Министерството на земеделието, която от години абсолютно доброволно изкупува подобни имоти на тръжна процедура, защото хората не могат да ги стопанисват добре и си кандидатстват, и който е най-изгодно за държавата се купува. Мисля, че това ще е далеч по-добре от процедурите по отчуждаване, които винаги ще се оспорват и т.н. нататък. Смятам, че има някакъв шанс да не надвишиме сумата от 250 милиона за всичките тези имоти. Благодаря.